При нас е входирана покана от госпожа Магдалена Филипова Джолова с наш входящ № 802586 от 15 август 2024 година в качеството и на управител на оборище ЕОД град Панагюрище. Като с настоящата покана на основание член 138 алинея 1 от Търговски закон и член 19 от изчезвания такт, свиква редовно общо събрание на дружеството, което ще се проведе на 29 август 2024 година при следния дневен ред. Първа точка – приемане доклада на управителя на оборище ЕОД за дейността на дружеството през 2023 година. Втора точка – приемане на годишния финансов отчет на оборище ЕОД за 2023 година. Трета точка – приемане на решение за начин на уреждане на загуба на дейността на дружеството през 2023 година. Четвърта точка – определяне на окончателното възнаграждение на управителя на дружеството за 2023 година. И пета точка – записване на трето решение в Търговския регистър. Уважаеми колеги, за пълното протичане на общото събрание предлагам да изберем водещ на заседанието и протоколчик. За водещ предлагам да съм аз, за протоколчик госпожа Губерова. Има ли други предложения? Не виждам, моля да гласуваме. 10. С 19 гласа за приемане. Благодаря ви, колеги. И предлагам също така за преброители да определим господин Цятко Алфа, моят ясно на залата, и госпожа Даниел Протакова на моя ляво. Други предложения има ли? Не виждам. Подлагам на гласуване, колеги. 10. Благодаря ви. 19 гласа за. Приемаме. Госпожо Джолова, моля да заповядайте да ни запознаете с доклада. Уважаеми господин председател на Общински съвет Панагюрище, уважаеми господин кмет на Община Панагюрище, дами и господа общински съветници, гости на заседанието, уважаеми жители на Община Панагюрище. Качеството си на управител на оборище ЕОД ще представя вкратце доклад за дейността на дружеството през изминалата 2023 година. Ще бъда максимално кратка, предвид на товарената сесия и умората по всички ви. За разлика от предходната 2022 година, през 2023 година финансово-икономическите критерии и показатели за оценка на състоянието на дружеството имат отрицателни стойности, а коефициентите за рентабилност, ефективност и финансова автономност не са положителни. Реализираната счетоводна загуба е около 4000 лева, данъчната загуба е в размер на около 3000 лева. Приходите бележат занижаване в сравнение с предходната година, около 48 000 лева през 2023 година спрямо около 52 000 лева през 2022 година. Разходите за дейността през 2023 година са в размер на около 51 000 лева спрямо около 48 000 лева през 2022 година. През 2023 година са свити всички разходи, които зависят пряко от управлението на дружеството, но е увеличен основният дял на разходите за персонала и за външни услуги. Структурата на задълженията сочи наличието на такива към персонал, доставчици на услуги, осигурителни вноски и данъчни задължения, които към датата на отчета са вече текущи. Голямо влияние оказва покачване цените на електроенергията, на вестникарската хартия и други услуги. Повишаване размера на минималната работна заплата за страната и осигурителните прагове. Финансовите рискове на фирмата са свързани преди всичко с увеличаване себестойността на един брой вестник при задържане обема продажби. Друг проблем е свързан с кадровата обезпеченост и липсата на средства за нова техника и необходимия персонал. Отварям само една скоба. Персоналът на дружеството възлиза на двама човека, един управител, един журналист и още един човек, който е на 4 часа и още на допълнение ще направя в случая. Другият ни служител, 2 години беше в майчинство. Очаквам я да се завърне в края на месец септември. Много ще се радвам на подкрепа, имам нужда от такава. През 2022 и 2023 година издателска къща Оборище повиши няколкократно цената за предпечат и печат, което наложи макар и минимално завишаване цената за абонамент на вестник Оборище за 2023 година, както и единичната цена за брой от 80 стотинки на 1 лев, което разбира се не покрива напълно себестойността на броя. Разликата се компенсира от обяви и платени публикации,
Вестник Поборище оцелява благодарение на всички подкрепящи изданието, читатели, институции и фирми. По официални данни на НСИ и България все по-рядко купува вестници. Безспорен лидер са онлайн медиите. Вестниците наистина са изчезващ вид, а местната и регионална преса в последното десетилетие са предимно оцеляване. Положителен е фактът, че Панагюрският вестник Поборище продължава да се чете и все още има хора, които продължават да купуват печатното издание. Благодаря на всеки един от вас, който поне веднъж е закупил поне един брой на вестник Поборище. През миналата година дружеството запази своите основни партньори и абонати, цените на предоставените услуги и като цяло предмета си на дейност. Продължава привличането на нови клиенти, което да допринесе за стабилизиране на финансовото състояние на дружеството, въпреки че 2023 година продължи негативната тенденция, започнала през 2020 година и провокирана от COVID-кризата, впоследствие добавилите се енергийна криза и военен конфликт в Украина. Дигиталната трансформация постави журналистика и медии пред големи предизвикателства. Сред най-важните от тях са метамедията интернет, дигитализацията, социалните мрежи и способността на аудиторията да бъде автор на медийно съдържание. Въвеждането на модерни технологии е приоритетна цел и задължително условие за ефективно, качествено и конкурентоспособно предоставяне на медийни услуги. Но финансовото състояние не позволява на дружеството да инвестира средства в обновяване на материално-техническата база, което се оказва сериозна пречка пред разгръщането, качествено изпълнение на предмета на дейност, търсенето на нови практики, партньори и възможности за реализиране на бизнес идеи, респективно и за генериране на повече приходи. Нестабилното финансово състояние е реална пречка и за другия ключов фактор – човешкия ресурс, защото лични възможности са набирането на още специалисти, така че дружеството да изпълнява нормално своята дейност, да предоставя нови услуги и реализира цели, а именно това е част от бизнес-визията. Въпреки множеството обективни фактори, които рефлектират на дружеството, Поборище ЕООД продължава да работи в посока засилване на интереса към предлаганите медийни услуги и да фокусира вниманието върху отделните направления на своята дейност, като начин да се справя с неблагоприятните тенденции. Основната цел на общинското медийно дружество е всеобхватното задоволяване на обществените интереси, информирайки общността за случващото се в Панагюрище и региона, отразяването на работата на местната власт, служейки като комуникационен канал между нея и обществото. Многопластовата значимост на медиите Поборище се затвърждава от самото име Поборище и 120 годишната история на емблематичния вестник Поборище. Уебсайта на дружеството, което успешно се разраства извън пределите на региона и на страната и ежедневно увеличава своите потребители. Съществуването на единствената телевизионна програма на местно ниво, задоволяването на информационната потребност на хора от различни поколения и социални прослойки, обществената мисия на общинското медийно дружество. И за финал, наистина, изключително искам да благодаря на подкрепата, която нашето дружество винаги е получавало от страна на община Панагюрище. Подкрепата, която сме получавали винаги от страна на Общински съвет Панагюрище, в частност на Комисията по бюджет и икономика, която винаги е проявявала разбиране и е оказвала съдействие при необходимост. На всички партньори, с които отново сме подновили нашите договори за подкрепата, на всеки един наш абонат, на всеки един жител на община Панагюрище и извън нея, който е закупил вестник Поборище, защото само заедно можем да продължим историята на навършващия скоро 121 години вестник Поборище. Благодаря ви за вниманието. Благодаря ви, госпожо Джолова. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмете, уважаеми общински съветници, уважаеми господин Долова, уважаеми общински съветници и останали на събранието. Разгледахме годишния финансов бюджет на госпожа Джолова. Имахме всъщност разглеждане в два тура.
Първият тур тя много конкретно, точно ясно ни обясни каква е ситуацията. Наистина в момента един от основните казуси е свързан с пиковите, така че поне това, което видяхме, че са рекламните приходи с нещо, което е основата, която изхранва дружеството, така че изключително е важно да се помисли по темата в тази идея да се работи, да се увеличат тези приходи. От друга страна, всъщност, ситуацията е нормална, това, което и тя ни показва като ситуация е напълно реалистично. Самата комисия на втори тур, след като прегледахме вече по-детайлно самия отчет, с 5 гласа за, тогава пълно мнозинство се прие годишния финансов отчет, без някакви забележки, всичко всъщност е нормално в нормални граници. Естествено, тогава беше останала темата, че общината на Игрище е един от най-големите партньори на дружеството и към този момент имаше проблеми с сключването на договора. Надявам се вече да е сключен и всичко да е наред там. Добре, това е, няма нещо друго. Това е, благодаря за вниманието. Благодаря ви, господин Христов. Колеги, други изказвания имате ли така представяне на доклад? Така представяне на финансов отчет. Добре, господин Галов, си срещате. Отново, господин председател, господа и дами общински съветници и не останали гости на днешното общо събрание. Всъщност отново ще избягам от буквално четенето на становището на общинска администрация. По-скоро ще окуража управителя на Оборище ЕОД, така както има 120 годишна традиция. Се гордее с това и да бъде по-смела с дори една идея, която може да се развие като бизнес план, включително с идея за възмезден заем от страна на общината, да се реализират тези идеи за по-модерна техника, по-модерни канали, за да бъде наистина съвременно и така на достатъчно ниво от пиедестала на тези 120 години качество, жителите на общината го заслужават. В допълнение само ще кажа, че много се радвам все пак, че продължава да има и самия вестник като физически вестник, защото има доста читатели, които разчитат на достоверността и нямат достъп до интернет все още. Така че продължавайте същия дух, напротив, всъщност, още по-смело, общината ще съдейства. Имаме разговор с вас, скоро да продължим сътрудничеството. Благодаря. Благодаря, господин Галов. Колеги, други изказвания имате? Искам да взема отношение, защото така през годините доста сме обсъждали и с предишното ръководство, и с общински съветници, мои колеги, които някои от тях вече не са между нас. Винаги е стоял въпроса за общинската медия на Оборище. Нали, имаше предложение през годините дали да стане мероприятие към общината, дали да функционира вестник и като вестник. И винаги сме се обединявали около мнение, че това е една институция, една история, която години наред е работила. Нали, има нещо символично в този вестник, има нещо така наше, панагюрско си. Така че, благодаря ви, госпожо Джолова, знам, че е трудно, наистина, вестникарските издания в днешно време. Трудно се фокусират в ерата на дигиталните технологии, вече всичко е в смартфони, новини, заливатни. Надявам се само наистина да запазим чиста тази медия и сайта, защото както казах, медиите, които ни заливат, има много фалшиви новини, така че пожелавам ви успех и наистина много, много, много здраве и ентусиазни, за да се развива. Благодаря ви, колеги. Думата е ваша. Колеги, не виждам други заявки с изказвания. Предлагам да преминем към гласуване на решението от Общо събрание.
Относно приемане годишни финансови отчет за 2023 година на Поборище ООД град Панагюрище, на основание член 137 алинея 1, точка 1 и точка 3 от Търговския закон, предлагам общинския съвет да вземе следното решение. Първо, приема доклада на управителя на Поборище ООД Панагюрище за 2023 година. Моля, който е съгласен, да гласувам. 19 гласа за, приема се. Втора точка. Приема годишния финансов отчет на Оборище ЕОД за 2023 година. Моля, който съгласен, гласува. 19 гласа за, приема се. Трета точка. Реализираната загуба в размер на 4043,53 лв. За 2023 година да се отнесе като непокрита загуба от минали години. Моля, който е съгласен, да гласува. 19 гласа за, приема се. Четвърта точка. Определяне, окончателен размер на възнаграждението на управителя на Оборище ЕОД за 2023 година в размер на полученото авансово възнаграждение. Моля, който е съгласен, да гласува. 19 гласа за, приема се. И пета точка. Задължава управителя на дружеството лично или чрез пълномощник, съставителя на годишния финансов отчет, да заяви за вписване в търговския регистър, подлежащите на вписване решение в законно установения срок. Моля, който е съгласен, да гласува. 19 гласа за, приема се. И да гласуваме цялото решение в електронния общински съвет, колеги. Процедура на гласуване. С 19 гласа за, 0 против, 0 въздържали се, Общински съвет приема годишния финансов отчет на Оборище ЕОД град Панагюрище. Закриваме общото събрание на Оборище ЕОД град Панагюрище. Уважаеми колеги, благодаря ви за търпението, благодаря ви за работата. Да, желая ви хубава вечер.